Здравейте, мили хора, и добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Вероника. В този влог ви показвам събрани моменти от последните седмици. Както знаете, всяка седмица пътувам в Видин, София и обратно. Забравих си пресата във Видин, затова рано сутринта отидох на фризьор, ортодонт и, разбира се, работа. Уикендът присъствахме на детски рожден ден и кръщене, след което се отправихме към Видин заедно с Виктор. Добро утро от 26 юни, ден петък. Вижте с какви прекрасни цветя ме посрещна Виктор онзи ден, когато дойдох от Видин. Това е роклята, с която днес ще бъда на работа. Тя е на Hugo Boss в тъмен цвят. Показвала съм я ви и преди. Готова съм. Оправихме се и след малко тръгвам. Часът е 8:10. Без кола съм днес, така че съм с градски и трябва да побързам. Стигайки във Видин, звънах на майка ми, докато говорим, чухме детето да изпищява рязко и силен рев. Беше намерила гнездо на оси, които я нападнаха и ожилиха на 5 места. До сега не ни се бе случило такава среща с пчела или оса. Карахме много бързо до село и заведохме детето в бърза помощ. За щастие не прояви алергия и всичко мина наред. Но цяла нощ наблюдавах за усложнения. Ето тук може да видите на ръчичката. Днес е неделя, 28 юни. Стартирам седмичния влог. Утре понеделник, вторник и сряда работя от Видин. После сряда вечер пътувам към София. Четвъртък, петък работя от офиса и в събота неделя ще водя моминско парти, тъй като тази година съм кума. За тези от вас, които ме следват отпреди, знаете, че обичам да тренирам на открито. Затова сега сме дошли тук на полето да си направим тренировката от 4-5 км бягане. Вижте само какъв красив фон имам. С тези слънчогледи на залез слънце. Вече е леко прохладно, но след малко ще разгорещим. Не знам дали ще може да чуете, обаче от румънската страна има някакъв концерт или всяка вечер си правя дискотека, не знам. Но е много шумно. Снощи не съм могла да заспя до 4 часа от супер силен бас и музика. То се чува сякаш съседа е пуснал. Толкова е силно. Приключих с тренировката. Виждате колко съм червена, потна. Тъкмо приключих с работата. 2:15 ще изляза обедна почивка и сега познайте за какво идва време. За последния епизод от 4-ти сезон на сериала From. Днес е излязъл в 11 часа, така че пускам си го, ще хапвам и после се връщам отново на работа. При вечер отидох с детето до слънчогледите да си направи малко снимки. Ето тези кадри са направени с статив и телефон от мен. Лека обработка и прекрасни спомени с малкото ми момиченце. Тъкмо приключих с работата за вторник. Вижте колко е горещо. 35 градуса е почти 7 часа.
С тази рокля сега се преоблякох и ще отида набързо до града да напазарувам някои неща за седмицата, тъй като утре тръгвам за София и оставям детето отново самичко при баба и дядо. Иначе тази рокля е също от магазин Мания втора употреба. Вижте колко приятна джовчица има отзад. Много е женствена. Здравейте от 1 юли, ден сряда. Дойдох да потичам, защото после ще работя, оправям багаж и тръгвам за София и няма да ми остане време да тичам вечерта. Много е приятно времето, така че действаме. Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home, not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down, overthink. I wanna... Идвам да взема болката, както и останалите няколко момичета в моята кола и се насочваме към първата локация. Я дай пак предположение. Не. Нещо сладко. Нещо езеро, водопад, вода. Добре, ще разберем. Да, добре. Заповядай. Благодаря. Може на глас? Не. Аз да си знам да се подготвя. Добре, ще го снимам. Капитанка! О, нямате проблем. Хубаво. Яко. Което тръгваме на действие. За да тръгнем на действие, се слепваме на доси. Обувките можете там да си ги ставите на бялата лодка отгоре. Ако някой много се притеснява да си ги оставите на причина, да си ги вземете с вас, но има шанс да ги по-намокне. И трябва да ги... Къде да го стоим това на бялата лодка? Опа, извинявай. Това ли е бялата лодка? Слагаме ги отгоре, за да не се играе някаква куча по една пяска. Да. Готов за това? Биби, къде си? Айде, давайте. Давайте си първо. Всички ли ще се поберат тази? Не знам, аз това се чудя. Ето така вече трябва да има да не се обърна. А къде е това нещо, защото то е огромно? Аз не го виждам. Нали то трябва да е по-голямо. Трябва ръка да познава. Нали сме за катамаран? Така се запазва. Защото не го виждам много. А по-на... Ага. Поклащаме се. Да, той ми го показва. Това е много клац. Да, сега. Аз преча ли нещо? Ще бъдете с колегата Христо, така че кой каквото има като въпроси, може към него да се обръщате и да се забавлявате. Няма да разкривам повече, да не издаваме. И да правим 2 часа по план. Ако нещо... Може да е ветровито, но не го изгубите. Трябва да сте внимателни като летите. Добре. Да не го рискувам. Стига да имам сигнал, не би трябвало да. Ако искаш да излетиш с него, приземяването после е малко по-сложно. Вижте дали можеш. Добре. Ако не можеш, го приземи към брега, където е там сходното и аз ще го взема. Добре. Сега момичета в момента не паднете вече.
Vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico. Благодаря. О, трябваше по-малко. Мерси, здраве. Yo se quede conmigo. Pasito a pasito, suave suavecito. Ето го отстрани, ако поставим. На здраве за вълката. Здраве. Да. Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home, not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down, overthink. I wanna cry every tear I got. Put on a dress, be a stranger's dream. Lock up this heart of mine. Wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Ехо, булки. Wanna throw away your vanity. Wanna wear it to sleep tonight. Wanna wipe our slate clean. Wanna pick this thing up right where we left off. Wanna block your number, take one last time, make it. Влади вече е видял. Wish Сега остави I да was действаш и ще му кажеш one какво of ме the вилата. Аз съм впечатлен. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Дипломирал ли сте? Реклама на вина ли ще има? Моята кома? Да. Аз ли съм? Да. Много мило, Биби. Ой, благодаря. Значи темата се изцяло перлена, нацелили сме я. Да. Перли навсякъде. Или... Да. Да. Пузи, дай дали да го проверя? Сега ще го проверя май всички. А някой няма Ой, сега ли не искаш тениските или кога? Мога да си ги вземем за басейна да си ги метнем. Добре. Работи ли нещо? Няма нищо. Тук е всичко в дъждовна вода. Не. Това е покривалото? Да. Трябва да го махнем, вътре си е супер. A few moments later. Така. Внимавайте какво говори, всичко се записва. Това е спомен. Той древен шрифт. Това са спомени с теб от всяка от нас, плюс даже и допълнително. Неприсъстващи. И трябва да познаеш от кого е този твой спомен. Всяко ми ще ти описва дадена ситуация. Ма не ги чети сега така да започнеш да мислиш кой е с Аз първия разбрах кой е. Добро утро от 5 юли. Момийското парти почти е към края си. Днес е неделя. Момичета още се събуждат. Аз ще направя пържени филийки с сиренца и сладко от боровинки. Много още ми се спи, но 11:30 трябва да сме освободили. А в същото време искам да закусим преди да излезем и да потеглим обратно към София. А някой от нас дори към по-далечна точка. Така, тук с едното момиченце спахме, дивана се разтяга. Поприбрали сме си нещата и ето там ще отидем сега да закусим. Ето ме и мен. Нашето бълче. Диша.
гости, всичко мина по план. Най-сетне се отпуснах, почивам си и се наслаждавам, защото много бях притеснена като човек, който ще води моминско парти за първи път. Дали всичко ще бъде наред. Беше. Изкарахме уникално. Сега със семейството сме се запътили към Велико Търново. Отиваме за един уикенд при наши приятели и ще се приберем в понеделник. Пуснали сме си отпуск. Напоследък ми е страшно динамично, от към работен план, личен план и толкова ми се насъбрало, че искам почивка. Навярно този уикенд няма да може да си починем, но поне ще се разходим малко семейно. Причината, поради която отиваме към Търново, е защото Виктор е голям хеви метал фен и ще присъства на Медалидаре в Стара Загора, а ние с другото семейство, жената и дечицата, ще бъдем в Търново на едно такова хубаво голямо пространство, където децата ще си играят, ние ще си почиваме, доколкото е възможно, разбира се. Те имат 2 дечица, ние сме с едно. Със сигурност на тях ще е малко по-трудно от нас. И реших да ви взема с нас. Ще направя един материал какво се случи последните седмици в нашето ежедневие, защото беше адски динамично. Аз много се радвах, че ще има материал за снимане, обаче всъщност нямах никакво време да заснема. То беше от сутрин до вечер само ангажименти. Я покажи какво сме взели. One or the other. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go find someone new. And I wish it wasn't but. Пристигнахме към 9 часа, сега е 10:20. Оправила съм малкото човече за нощен сън. Сега ще се оправяме и ние, виждате колко вече съм изморена. И ще видим утре какъв ще е плана. Може би ще отидем към Търново да се разходим малко. Бабал. Дош. Държи се, мамо, да. Не знам дали ми личи, но в момента съм с 38,3 температура. Вчера, преди да тръгнем към Търново, се чувствах отпаднала и вечерта вдигнах температура. Тяхното детенце също, момиченцето, вдигна температура и сега имаме 2 болни в цялото имение. Качили сме се към Търново. Сега ще отидем да обядваме и да се разходим малко преди 4 часа. Просто ми е интересно с това електропристанище, какво ще направят. Гримчето. Всичко се вижда вече. Някаква мечта. Да, си покажа просто на цялото ми кажа да ти е. Да, просто много. Пашки! Осем и 9. И тя имаше след нас още, че следи, имало
Една сватба пак в София. И ви пита, вие не искате. Подпадачи яйце, домат, И от трите Филаделфия, питте. Чудесно. Not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down, overthink. I wanna cry every tear I got. Put on a dress, be a stranger's dream. Lock up this heart of mine. Wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Wanna throw away your vanity. Wanna wear it to sleep tonight. Wanna wipe our slate clean. Wanna pick this thing up right where we left off. Wanna block your number, take one last time, make it another. Wish I was one or the other.